Welcome our University Placement in Alexander Gassmann. Okay, welcome. My name is Alexander Gassmann. I am the head of sales of TTS, and we are also looking to expand in different regions, and one of the regions is the Eastern region. And I would like to quickly introduce you to Hans Eder, who is our delegate for the Eastern. And it is Hans who has set up the contact to ERP concept, and that's how the whole thing has started, and that's why we are here all together today. So I'm very pleased to be able to tell you a bit more about TTS and what we think is good knowledge transfer. And I would also like to thank the two speakers who have been speaking. For example, TTS has also some high school relationships, and we have also a high school relationship to Hochschule der Medien in Stuttgart, so which was already mentioned by the former speaker. And so Hochschule der Medien in Stuttgart already has used TT-Knowledge Force, so students there have already used TT-Knowledge Force to create e-learning content. It was lots of fun, by the way, because we gave them the software, we gave them half a day introduction into how to use the software, and there were 3 teams of students. They all had a topic, and they created, let's say, the content. And we were actually very surprised at the end of I think it was, they had 4 months to work on it. We were very surprised at the end about the quality of the result and what they were able to do. So it was a very good experience for us. So TTS, we are really looking for transferring knowledge in corporations. So we are really looking here for employee qualification, but we think that IT is a good tool to help in the transfer of knowledge. By the way, these are our offices in Heidelberg. I'm sitting up here, so this is my office. And we have the Neckar River just behind it, so it's quite nice. But I'm not very often in the office, so more often here. And you see down here, this is the office in Vienna, and Hans Eder is attached to the office in Vienna. So, I joined the company in 2008, but the company is there since 1998, so we have already 14 years of existence on the market. And so in 2008 we had 8 million revenues, and last year we were able to close actually almost to 20 million euro revenues. So it was a very strong development over this time of over 25% growth per year. Last year was a big jump. We have now 150 employees and more than 21 nationalities are in these 150 employees. One of the reasons why we have this strong demand, this strong explosion in revenue, is that more and more companies start to realize that transfer of knowledge is not nice to have, but it's strategic. So knowledge is a strategic element because this influences your competitiveness of your corporation. If your corporation does not have good knowledge transfer, then it loses in competitiveness. If there's good knowledge transfer, then it increases in knowledge transfer. And with our solutions, you can increase knowledge transfer and the quality of it, but at the same time, you can decrease the cost behind it. And that's why we have such a strong demand for our solutions and services. So we are quite strongly present in Europe, and France here in the middle is just colored in blue because it's for the moment approached through partners. And you see we are also going into the Eastern Europe. My SAP system is telling that there are some connection problems, so we'll solve it later. So here we have some, let's say, customers of ours. For example, at BMW, every SAP project is documented on the basis of TT-Knowledge Force. And these are all customers of our software solution. Lufthansa, for example, is also using it quite a lot. Robert Bosch has acquired a corporate license just last year. It was quite a big deal. And so even though we as TTS
or relatively small with our 20 million euro revenues, we have actually typically very large customers. So basically, what happened in TTS? So in 1998, TTS was created by Mr. Schröder, and he was formerly working for SAP. So he was the 60th employee of SAP, and he then had somehow the idea that SAP projects were very technical. So people, you know, they had the mouse. So if they had a mouse, they should know how to use SAP. So how many people thought like this, but it's not fully correct, right? So here the idea was to start with role and process-oriented SAP trainings. Because the other problem was before that they trained a lot in the different SAP modules. There's a sales module, there's a logistics module, there's a finance module, and so they send people to these trainings. But some people like, for example, I don't know, a stock planner or a sales clerk, they need a little bit from this module, a little bit from that module, and a little bit from that module. So that means they're, for example, 2 minutes or 2 days in a training session, but only 1 day is interesting for them, and they miss the 3rd day, which actually needs to know. So it was always very inefficient. So we thought it's better to look at the roles and the processes in the corporation. What is now changed by introducing this new software in the corporation? And so who needs to know what? We call this also then training need analysis. Then in 2000, we added an e-learning unit. So a unit which creates e-learning content for customers, because they came back to us and said, you do very good trainings for us, but can you reduce the total training cost? Because it's nice to have your trainers everywhere, but it costs money, and we have all the travel costs of our own people. Can we reduce that? And so we added e-learning to our training. So from 1998 to 2000, it was only classroom-based training, and then we added in 2000 the e-learning part to it. And then in 2001, we had our employees complaining a little bit, because they were saying, oh, I'm so tired to create again a training documentation, Word, screenshots, направят цялата тази документация, нали, в Word програма и отново и отново все едно и също. Можем ли по някакъв начин да оптимизираме този процес? И тогава създадохме един софтуер, който се казва as a result of the request from an e-learning team. Yeah? And so that then led to the software, TT Knowledge Force, down here. And that's with this software, TT Knowledge Force, that part here, ShapeYourKnowledge, which here the concept is also doing. And so it's actually a very stable, robust, performance software. It has been developed and evolved over time, and we have actually many innovations. TTS is a quite innovative company. Now, let me quickly introduce you Така, нека сега да ви представя основните моменти за това как структурираме тези проекти. Средата, линията, това е производителността на служителите. И докато не се направи някаква промяна, тя остава същата. Лошото обаче в случая е, че ако въведем промяна, всичко отива надолу. Така че това, което трябва да направим, е да увеличим в началото въздействието и да бъдем сигурни, че продуктивността стане по-голяма от тази, която е била преди да използваме новия софтуер. И така, в този случай, от гледна точка на обучението, смятаме, че е важно да планираме знанията, за да знаем кой има нужда да знае какво. Трябва също така да създадем съдържанието на обучението, какво ще се учи, за да може да използваме нашия инструмент TTS. Следващата фаза е трансфера на знанията.
там вие трябва да прехвърлите знанията към потребителите, защото в корпорацията е необходимо това обучение. И на този етап си казваме, така, аз направих обучението, така че си измиваме ръцете, свършихме с други думи. Така, довиждане и отидете да работите. Обаче има един малък проблем. Проблемът е, че хората, които искат такова обучение, те забравят много често, че при старт на работа с системата, те може да нямат работа със същите документи, по които са били обучавани. Ето защо трябва да включим една друга фаза за употреба на обучението, за да може потребителя да извлече това съдържание, тази документация, която му е необходима в момента. Ето тук ние му даваме уроци, т.е. push, а тук в случая имаме pull, т.е. той да натисне така наречения паник бутон и да извлече съдържанието, което му е необходимо за момента, а не 50 документа. Пример. И така, преди обучението е било 100% в класна стая, след това имаме известен дял на e-обучение, т.е. имаме смесено обучение, класна стая, електронно обучение. Дялът на електронното обучение се увеличава все повече и повече, защото имаме много проекти, в които е необходимо това обучение и това достига до степента, в която електронното обучение заема 90% дял. Не казвам, че това е подходът, но, например, Комерцбанк, които преди това бяха Дрезнер Банк, те трябваше да обучат 40 000 служители за по-малко от година, което беше един огромен проект. Ето защо това, което те направиха, използваха технология като нашата, за да направят документация, която да разпространят между всички свои служители. Как да оптимизираме още повече това? Един от подходите е да направим микрообучение на място. Един пример. Office 2000. Office 2000, знаете, че някой има ли удоволствието от вас да е преминал вече към Office 2010? Така че основно това, което можем да направим, вместо да изпращаме всеки на еднодневна сесия обучителна, всъщност това даже да не може да се направи, не е възможно за един. Така че ние имаме една обучителна сесия, където изпращаме хората и казваме, ето новия офис софтуер е много продуктивен, но единственото, което трябва да запомните от тази сесия, че ако имате проблем, моля натиснете паник бутона. Това е което трябва да запомните от това обучение. След това имаме, продължаваме обучението, в което хората могат да направят така наречения пул чрез натискането на паник бутона. След имаме в много кратки периоди, в които всеки може да натисне паник бутона и да извлече от целият този период само онази информация, която му е необходима като продължителност във времето. Но може да са 5 до 10 минутни последователности или 60 минутни последователности. Ето така можем да намалиме времето за обучение от 1 час в началото, след това чрез електронното обучение да го намалим ефективно. Обикновено това не би работило с един класически проект, така че това, което искаме да ви препоръчаме тук, е да решите до каква степен част от съдържанието на обучението да бъде електронно. Ето защо
Вие след това можете да разчитате, че обучаемите могат по-късно, когато се нуждаят от съответната информация, да я извлекат. Защото обикновено те след обучението веднага я забравят. Така че трябва да се фокусираме много повече върху електронното обучение, отколкото онова в класна стая и особено за онези транзакции, които ще използвате по-често. Така че този инструментариум, така наречения push ще ви бъде много полезен за обучението. И така, дами и господа, нека гордо да ви представя TT Knowledge Force. Това е нашия продукт за електронно обучение. Той ви позволява наистина да управлявате цялата верига за доставяне на знания. Тя започва от тестването, документирането, създаването на документация, след това превеждането и на различни езици, след това публикуването и последно, но не на последно място, това е промяна в документацията и нейната актуализация, така че ние имаме различни ефективни начини, можем да правим повторен запис на приложенията. Така че, нека започнем с фазата документация. Може дадена транзакция да бъде записана и записът на тази транзакция създава един документ в Word с скриншотове и инструкции, на които може да кликвате, и след това създава IT симулация на тази транзакция, така че обучаемият да може да се опита да симулира процесите, без да го прави в реалната ситуация. Тоест, това е така нареченият запис. По-късно в локализацията, т.е. в превода и в актуализацията можем да направим повторен запис. Това означава, че отваряме документа си на английски, автоматично кликваме върху съответното приложение, което е симулационен процес. Нека да видим как изглежда това. Ето сега, авторът може да структурира съдържанието в зависимост от темите, от курсовете. След това могат да бъдат експортирани в друга система. Също така имаме и добро оформление, където може да се работи върху бизнес процеси. Така че можем, ето виждате такава диаграма на бизнес процеси, защото за обучаемия това е един много естествен начин да види как вървят процесите. Аз създавам тук в тази фаза един запис на SAP системата и единственото, което мога да направя е да започна записа и след това да използваме с SAP системата по обикновения нормален начин. Тоест, за да видим какви са резултатите, ще ви покажа по-късно. Нека да започнем с изгледа на документацията. Това е запис, няма да променяме нищо. Това е страницата за въвеждане. Ето тук. Това е един скриншот на SAP. Ето там долу се записва каква е транзакцията, съответните бутони с съответните кликвания. Всичко това се генерира автоматично в системата. Тук, например, ето виждаме как екранът е бил разделен. Ето в полето за материалите сме въвели тази цифра. Всичко се генерира автоматично. Това е една операция в 7 стъпки. Тук имаме диалогов прозорец. След това ето резултатите ми в края. Така че това е първият резултат, документацията. Сега ще ви покажа резултатите от симулацията,
които са в резултат на същата процедура на запис. Това ще бъде основата за създаването на електронното обучение. Така ще използваме страницата за производството. Тук това е бутона за симулацията. Така, аз не съм сега в реална система. Ето защо то ме кара да въведа съответната информация, за да може да симулира. Знам. Кликвам с... къде е бутона Enter? Не, не е това. Не е това. За трети път. Тук обаче получих една малка оранжева рамка, в която трябва да кликна. Тоест аз се уча от грешките си. В крайна сметка видях къде трябва да натисна. Ето, искам да наблюдавам какво се случва. Може да бъде написано в полето или в актив. Общото време за създаване на двата резултата не беше повече от 5 минути от производствената и от документацията, двете фази. Обикновено за това се изисква половин час, ако не се използва този продукт. Но с него ние имаме едновременно резултатите от двете фази. Така че запомнете това, което ви говори за повторен запис, за превод и за актуализация, обновяване. Сега ще ви покажа как повторният запис работи. Отваряме един екран. Тук е на немски, взимаме SAP на немски, така, моята връзка работи в момента. Изглежда добре. Следващото, което ще направя ще създам вариантност за други езици. Защото в момента се нуждаем не от английски, а от немски. Така, окей. Трябва да въведа наименованието. Сега копирам оригиналния документ и работя директно с документи. След това влизаме в редактора, който ми позволява да работя с тази документация. Мога да ви дам малък пример. Например, ако исках тук да въведа малък текст, правя го с клик на десен бутон и ако имам примерно едно предварително зададено текстово поле и мога да добавя, ето както виждате тук малък текст, тази транзакция трябва да се използва еди какво си. Така. Ако искам да добавя анимация, това също става лесно. Кликвам дясно, много сходно е с PowerPoint. Ако знам как да използвам PowerPoint, трябва да съм способен да използвам и тази форма. Ако отида с мишката, с десен бутон, клик, и отивам на Tooltip и избирам една малка. So I test this by just pressing the play button, so I can test it immediately in my authoring environment. Моята среда, както виждате, тя прилита това текстово поле, като отида с мишката върху него, се появява и другия текст. Тоест много лесно е да се създаде една интерактивна последователност към вашата IT симулация. Но ако искаме да направим повторен запис, ето това, което виждате тук е списък от стъпките, които аз направих в първия запис.
Аз въведох нещо в код транзакция, търсих номер на материали и така нататък. А сега имам един малък въпрос, защото примерно 1,001,000, този номер на материал не е релевантен в Германия, само тук в България, така че сега трябва да използвам друг номер на материала, който ще има смисъл по отношение на Германия. Употребата в Германия, разбира се, започвам повторния запис, избирам SAP система и сега ще отида да си изпия кафето, защото това, което в момента прави системата, тя го прави по начина, по който аз го направих първоначално и това е, което се нарича повторно записване. Това е един страхотен начин за актуализация на документите. Ето, аз съм променил номера на материала и сега просто си почивам, имам си ваканция. И това, което искам да подчертая тук, че използването на този продукт, първи път, когато създадете съдържанието и искате по-късно да го актуализирате или да го преведете на някакъв език, вие може да намалите до 50% усилията си, операциите. Така, ако погледнем документацията, например тук, този скриншот е на немски, а текстът подолу също е на немски, дори името в текстовото поле също е на немски, докато другия беше на английски. Така че всичко това автоматично се напасва и може да се учудите на този екран, където аз добавих текста. Той също е въздействал върху цялата документация и може да видите, да, ето го тук. Това е текста, който аз добавих, когато провеждах електронното обучение. И така, т.е. виждате колко е интерактивно. Има много неща, които могат да бъдат направени. И аз мога да ви покажа, може би бързичко, един пример за Adidas. Те имат университет за продажба на дребно, там обучават на 96 езика техните служители и там трябва да се създаде съдържание за електронно обучение за магазините им. Това е една последователност за електронно обучение. И предимството е, че можете да персонализирате нещата. Ето това е едно специфично персонализиране на дейността за Adidas. И нещо, което трябва да отбележим, че резултатът е един чист HTML код. Тоест, обучаемия, който иска да погледне отново в съдържанието, просто се нуждае от един браузър. Нищо повече. Така че това е много полезно. Тук има едно малко въведение. Модул за въведение, включили сме и видео. Усетете духа на Adidas. Това е въведението за служителите от Adidas Group. Виждате тези летящи лого. Това не се прави с флаша, с нашия продукт, просто чрез въвеждане на логото, кликване на анимация и след това се премества в списъка с събитията. Ето, например, тук обучаемия може да прочете различни информации, да види различните брандове на Adidas.
да ги For example, I разгледа. didn't know that Аз Rockport was примерно part не of Adidas. знаех, че Рокпо е Here's about the част от sustainability Adidas. program. Това And е here, for за example, learner устойчивост на can програмата. just Тук explore обучаемия about може the да historical milestones of да види Adidas just by исторически going with the данни mouse. за Adidas, просто с мишката отива на различните You will see that if полета. he goes to the last element, И когато some се text отиде at the на bottom will be последния displayed as елемент, well. So this отдолу is all също again се not done появява with един Flash. текст. This is all done Това не се through прави the чрез Tools флаш, Knowledge това course. е And an с author нашия does not need инструмент. to write any line of code to create these results. И You also have с the possibility една to create линия, assessments in these. тук So this могат is да се one въведат example. също така Let me show you оценки. a second example, Втори пример, който мога which да ви is покажа, the това BlackBerry е training. за обучение за It's a little bit in the BlackBerry. middle between IT and non-IT because Това е малко така смесица между IT и не IT. Click on the flashing orange arrow to continue. On the bottom right, you see the Долу explanation of вдясно the виждате exercise. обяснението. Много лошо чувам, In за exercise съжаление. 1, we explain the navigation of the Тук trackball се and how we обяснява send and receive навигацията emails on с our BlackBerry. тракбола и как се изпращат и получават мейлове. Това отново е навигационен инструмент. Now I will demonstrate how we can learn to use the functions. so Сега, I can now use a BlackBerry т.е. ние вече можем да използваме as if I BlackBerry-то, would use it така normally. So just както press аз here. би го използвал I press this нормално. button. Натискам тук, I can now select compose мога an да email. пера изпращане на електронна почта, като натисна първата буква, то ми намира съответния човек и стъпка по стъпка мога да се науча как да използвам BlackBerry-то чрез тази симулация, чрез това електронно обучение. Така че тук видяхме някои от аспектите на създаването на съдържание на обучението, но то може да бъде направено в пакети и разпространено в коя да е система за обучение. Може да се направи цяло ръководство чрез Word по отношение на различните обекти на обучението. И може да се включи също така и речник, глосър. Ако се върнем отново към този слайд тук, What we have now seen Това, което is видяхме, just a little bit е planning само of част knowledge, от the планирането roles and на processes. We have seen познавателния the процес. creation Видяхме and the създаването re-recording и of повторния knowledge. запис на The pushing знания. of knowledge would happen, as I explained, пушинг through на знанието, the както documentation you use in the training както ви or обясних, through по време на the обучение LMS на system to push попълването the на content. документацията. Now, let Това me е demonstrate you трансфера. the Сега use of нека the да ви knowledge on използвам, the да ви basis of демонстрирам Office използването на 2010. знанието на Remember, базата it's на not so easy to find the buttons 2010. around Не е Office много 2010. лесно да се намерят So, we бутоните have на developed 12 hours този of пакет. e-learning content, which is Ние сме pre-formatted разработили e-learning 12 content, часа which you can обучение, distribute to your които users. можем да And now I will show you the panic разпространим на button. нашите So потребители. here the Сега little panic нека button да is ви called покажа и Quick Access. паник бутона. Той се нарича бърз достъп. And И here. ето тук. that is the panic button. That is the Това quick е access. паник So бутона it's a little или app that is бързия достъп. distributed on all the PCs. Това го And има then на всички PC-та. This connects to a server, which is in the background. И which това is our води knowledge до form server. откачане от And now сървъра. suppose I start Word. И ако сега стартирам I Word, go to the print menu, отивам на print менюто. and then I have some problems Тук printing. имам някакви, ако And I имам click on the проблеми panic с button. принтирането, мога да натисна паник And we have бутона. about 600 learning И objects тук имам in около this 600 database. But he has checked, обекта okay, за the обучение user is now on the в нашата screen база данни. of Word, in the print screen. Сега тук So, на този hello екран, database, and which learning objects you have for Word? тук So there's a имаме filter here in обектите за application обучение Word. на So Word, out of the 600 learning objects, he has около already 600 drilled down to брой, about maybe които 100 сега вече for Word. са около So 100. then, he has put it on the top, И the тук one най-отгоре which is сме most related сложили to the това, screen. което е In this case, my най-свързано example с is екрана. German, because my office is in Това, German, тъй but като I моят mean, the other офис languages, пакет е на you can switch to немски. the language. And then you see, printing in office is the first hit. Печатане на
в I can give you Office. another example if I go, for example, to Outlook, Първата възможност тук, ако because в we have it for the whole Outlook Office suite. ние имаме целият пакет от And in Outlook, Office. I will go to the tasks, so Имаме I work on тук tasks. при Outlook отиваме в задачи, ще работя там. So I'm here, И така tasks, съм тук, and задачи. I click here my Аз кликвам millions of tasks I have to work върху on. милионите задачи, върху I които click трябва да now my panic работя. button. Сега кликвам върху паник бутона Can you see и the first виждате, learning here първото is нещо, about което излиза е tasks? задачи. Видяхте, So нали? then sometimes it's not as easy as Понякога that не to е find толкова content. лесно So да if се I'm here, for намира example, in съдържанието. Word, Ако аз съм and в I type my Word text, и си записвам текста, and suppose I've forgotten да how речем to съм insert a забравил smart art как graphic. It happens, yeah? да вмъкна So from the вътре panic смарт button point of графиката. view, I know he's in От Word, паник I бутона know he знам, че types той, text, знам, but че той I е don't в know he has Word, forgotten how to знам, insert smart art. I може cannot би, yet read аз his не знам mind, дали yeah? той е Maybe запомнил later, как да see. вмъква смарт Maybe Peter has something to tell about this at графиките. the end of Може би the session. Петър накрая ще ми каже нещо So за then това. I now Дали press той the panic помни или button, не помни. Сега натискам паник бутона and now I just type smart art as a и keyword, записвам смарт арт, смарт изкуство. and now И how to insert a smart art graphic. тук търся как да вмъкна графика от смарт арт. Кликвам. And then it would then describe me, let's say, И the тук way ми to описва начина, include, по който аз мога да introduce a smart art вмъкна graphic. графика So от basically, смарт арт. it's actually a very simple approach, Всъщност това е един and много прост we have now подход. shown you Ние the ви panic button. показахме Okay? как действа паник We have some бутона. more things to show. Имаме So още for неща за example, показване, като what is например, all about the mobile learning? So I will show you a например bit за more about using мобилното our обучение, technology как да also използваме on a mobile нашата device. And технология I will по also show you a little bit мобилен more уред. around the publication of И content също towards така the и user. публикуване на But so far, съдържанието към I just крайния wanted to потребител, но give you също a така quick исках да ви дам и едно introduction много бързо into запознаване TTKF, what it с is, what it does. това беше, исках да ви So запозная с нашия basically, продукт one TT-Knowledge message here, Force. that you can decrease Това the е, costs че вие when можете you да намалите create your разходите, documentation когато при in different създаване steps. на документацията There's ви, при one различните more етапи, element има още един around елемент the making available при of content. начина, по който And вие можете that да is, правите around достъпено the съдържанието на ваша документация. И това е Remember where така the quick access нареченият button, пул етап, panic button, етап на then it дърпане. gives you a documentation you can look Значи, at. при So натискане TTS паник being бутона, very вие innovative, we thought we имате go one достъп step до further. документация. Why don't we В help the TTS user Knowledge Force directly his real application? вие можете So, да стигнете now до крайния here потребител. Is the И TT тук guide. сега имате ръководството The на Knowledge TT. Force is like a driving Knowledge school. Force е нещо като You go to the обучение, driving като school курс to по learn how to drive. формуване. So Нали? then after Вие the отивате driving school, при you have learned how to drive. правите този When you курс, за have да a се научите satellite как да navigation планувате. system in Когато the имате car, it tells сателитна you навигационна where to система, drive, тя ви казва but you как don't да, fully къде remember да, maybe къде да how you карате, went но there. So вие just можете да guiding не you помните through. как сте стигнали до So там. once you have used Knowledge Но Force, след като вече prepare сте the използвали users нашия инструмент, вие сте подготвили handle the new потребителите system. начина, The по panic който button да of Knowledge Force използват helps you in новата the beginning система и to това have е the same начина, по content който те ви available помагат. than in the training phase. Така че Later, по it will време be на more the support обучение community that will work вие together. ще So можете I да will го quickly show използвате you този how начин. the guide can work Сега on the мога да same ви покажа example начина, по който ръководството of the работи transaction that we had before. при So it същият was вид операции, this които one. вече направихме транзакцията по-рано. So I go back to my initial Отивам state. обратно And to в start the guide, начално I actually положение. only За have да започна, to трябва само да start натисна the guide player Guide Player, and I press the play button. натискам бутона And now you Play see how the и screen сега is getting виждате grayed как out. екрана So отзад става I сив. actually don't longer Така have че the аз full вече screen available. нямам This достъп now до looks like the него. real system because Това it is the real изглежда system. If I click somewhere като else, it doesn't това actually са work. части от I реалната now система, can върху even която enter мога да or enter работя. Да. automatically. You see, I must now click on Виждате, this. сега So трябва really да follow кликна the тук instructions unlike in и да autopilot here. следвам Now I can инструкциите. enter Аз съм specific като values на of автопилот. 5,000,009. I don't need now to Тук enter the вече няма value нужда which да was recorded, but въвеждам I can type any value. стойността. So the goal is Бих for me to могъл execute my transaction. да въведа And I каквато и press да било this стойност. button. I just follow Аз step by следвам step етап what he по asks етап for me. това, което Now I can системата type the иска от position I мен. want to look at. Аз мога да напечатам числото на позицията, която искам да And that's видя. it.
So the това big е. difference in this case Голямата now разлика тук is I have е, not че looked at аз the documentation не съм гледал or tried it out in документацията и не simulation. съм I did it in видял real transaction. So we go симулацията, one step но further, направих and that is това, което actually in направихме, application. минахме още една So стъпка I would like to по-нататък thank и you това for е your attention, апликацията. and I'm Благодаря ви looking за forward to show you вашето more around внимание. publication Бих and искал mobile learning. Thank you. повече да Благодаря, господин Gassmann.